Добро утро на господин Трайчо Трайков. Здравейте. Министър на икономиката и енергетиката. Прехода между предишните събеседници и тебе беше, че немска електрогрупа на руски пее заслуги и работници. И Германия и Русия са на европейското. И така е. Така е. Русия даже снощи мощно спечели с 4-1. С много крафт. Да, с много крафт. Ние обаче малко по-нефутболен. Основните новини от тази седмица, новини много, обаче свързаните с енергетиката, оказа се, че ще строиме Белене в Козлодуй. Изненада ли е за тебе и как го коментираш? Ако сте получили впечатлението, че нещо окончателно ясно, аз смятам, че сте се объркали. Поне така аз мисля. Не, мисля, че на базата на белите си коси рядко получаваме такова впечатление, че нещо окончателно се решава. Това, което се появя като детайли на говоренето, по-скоро е, така на страничния наблюдател, става ясно, че с Русия, Белене, проекта ще бъде прекратен без взаимни претенции. Защото при това условие, тогава като някакъв вид компенсация, би могло строителството на седми блок в АЕЦ Козлодуй да бъде поверено пак на Росатом. Аз така го разбирам. Така е. Обаче сега, когато се прекратяваше, когато дойде новината за прекратяването на проекта Белене, не стана ясно, че същия реактор от 92-а година технология ще отиде в Козлодуй, по-скоро някакъв. Поне аз съм останал друго впечатление, може да е и по такова пожелателно мислене. Имаше една вълна, извинявай, от коментари в публичното пространство, че това едва ли не е невъзможно, ще отнема от 12 до 15 години и много неща са против. Ще отнеме много време, независимо каква е технологията. Аз смятам, че в АЕЦ Козлодуй трябва да се започне на чисто, с прозрачен и честен конкурс за избор на технология, на изпълнител и така нататък. Тоест държавата трябва да каже, ние искаме да строим седми блок, обявяваме търг, и искаме най-доброто, да, което има на пазара, така, на възможно най-добрите цени. Добре, и за тази цел осигуряваме прозрачна среда на конкуренция. Това е, разбира се, правилният начин. Руската страна каква компенсация е възможно да очаква за неслучването на АЕЦ Белене и въобще те отказали ли са се от този проект? Сега, разбира се, винаги е по-лесно да се коментира отстрани. От друга страна пък съществува риска човек да коментира без да знае всички детайли на актуалните разговори. Според мен това, към което трябва да се стреми правителството, е руската страна да получи заплащане само на това, което вече е произведено, именно първия, единия реактор. Въпреки че по време на тройната коалиция е подписано едно допълнително споразумение, с което си поръчваме и двата реактора. И в този смисъл са прави господата, да не ги изброявам по именно от БСП, които така твърдят, че вече било произведено всичко. То не е произведено, но е предплатено. Но предплатено и поръчено. И правилното, най-доброто за България действие би било, веднага се прави одит на това, което е произведено, заплаща се, приключват се сметките, след това евентуално може да се продаде. Аз признавам, че препоръчвам такъв подход. Това, което е произведено, се продава на друг строител на руска атомна централа и се започва на чисто в Козлодуй. Каква е историята? Има ли изобщо връзка между това, което се чу за седми блок на Козлодуй и това, което Богомил Манчев казва също в началото на изминаващата седмица, че има интерес от частен инвеститор към проекта Белене. Изобщо може ли ядрена централа да се развива като частен проект? Трябва да се види кой е частният инвеститор. Аз подозирам, че това са фондове, независимо къде са регистрирани. Вие знаете, една финансова институция може да бъде регистрирана и пред Белия дом и на Червения площад, ако желаете. Но това не е критерия, за да съдим за нейното качество. Трябва да бъде стратегически инвеститор. Стратегически инвеститор по всички дефиниции означава компания от бранша. Трябва да бъде утвърдена, голяма компания, която вдъхва доверие. Такъв инвеститор така и
не даде индикация, че проявява интерес. И всеки друг частен инвеститор с неясно откъде появили се средства би имал една единствена цел. Проектът да се структурира като частен, по добре познатия модел, частни ползи и обществени рискове. Тоест, той може да бъде частен, ако, да кажем, българската държава поеме ангажимент да изкупува енергията на определена цена. Или ако българската държава си остане с ядрения риск. Нали така? Защото... Тя българската държава във всички случаи ще си остане с ядрения риск. Така, защото няма кой да го застрахова, или ако някой го застрахова, то тогава всякакви сметки за рентабилност отиват в космоса. Ако държавата построи свързващата инфраструктура, разширението на електропреносната мрежа, което струва още около 700 милиона евро, и евентуално ако осигури някакви пазари, и евентуално ако поеме неясната сметка за извеждането от експлоатация и за погребването на ядреното гориво, когато всички тези рискове бъдат отстранени от проекта, тогава, разбира се, ама когато всички тези рискове са поети, какво му е частното всъщност на за това става положение, че да. Как си обяснявате назначението на Валентин Николов за директор на АЕЦ Козлодуй? Там се смениха, мисля, че четвъртия директор от началото на мандата на ГЕРБ. За това, разбира се, трябва да питате министър Добрев. Аз знам само кое не е причината за тази смяна. Във всеки случай не е причината не е производствената икономическа дейност на централата, която миналата година има най-добрите резултати в целия си период на съществуване. Тоест, кое може да бъде тогава? Определено не е точно това. Тоест, не е оперативното управление, не е печалбата, да. Не е резултат. Да, за това мога да, за това мога да го кажа с чиста съвест, защото знам фактите, а пък как точно е функционирала мисловната машина при процеса на взимане на решение за това назначение, това вече не мога да кажа. Известно е, че там имат най-различни интереси. Пазар вторичен на електроенергия, има огромни средства за ремонт и извеждане от експлоатация на първите 4 реактора и така нататък. Нали, това, да е, това е абсолютно вярно. Има огромна по обем инвестиционна и ремонтна дейност. Предстоят и големите проекти на първо място по важност, сред които поставям удължаването на живота на 5 и 6 блок с поне 20 години. А след това вече и с и други проекти, по които сме започнали работа, като например увеличаването на мощността на електрогенераторите и така нататък. Вие като гледате сега отстрани вече нещата, имате ли чувството, че горе-долу от периода след вашата оставка са наделяли партийните назначения? Това мисля, че е очевидно и няма нужда да ме питате мен. Това е право на управляващата партия обаче, ако прецени, че това е подходът, който работи. В началото не беше на управлението на това правителство, не беше това. Може би изборите не бяха толкова близо. Не, ма виж, управляващата партия носи и отговорност и е в правото си да смени един директор с друг, тъй като, нали, АЕЦ Козлодуй е държавно предприятие. Да, въпросът е защо го сменя там, нали, има едни въпросителни. Трябва да констатираме факта, да, определено всичко е много по-партийно оцветено сега, отколкото в началото на мандата, но това е решението на този, който носи отговорност. Не, в този смисъл аз намирам добри страни в това, защото наистина става ясно отговорността е политическа. Каквото да кажем при правителството на НДСВ беше съвършено неясно. Нали? Там едни хора от най-различни партии управляваха различни неща. И като питаш НДСВ, нали, ето след малко ще имаме човек бивш от НДСВ, всеки казваше, аз мога да кажа личното си мнение, но не мога да отговоря от името на НДСВ. Връзката с тези 11% на цената на газа, които, да, нали, беше добрата новина в рамките на уж лошата новина за затварянето на Белене в края на март. Изобщо тези три неща, цената не на газа, преговорите... Добра и лоша за кого? Затова слагам в едни известни кавички кое е добра и кое е лошата новина. И според мен тогава имаше две добри новини. Че се намалява цената и че се спира Белене. Това е безспорно. Ти знаеш много добре, че от има... От тогава насам нещата
малко се клатушкат. Така, и картината е малко като на развален телевизор, нали, образът е неясен. Приемаме, че и двете новини си остават валидни, но, както каза министър Добрев тези дни, намалението не е факт. Споразуменията не са подписани. Той каза, че Газпром обвързва това с строителството на Южен поток, което за мен е много тревожно, защото по Южен поток проектът може да бъде компрометиран в ущърб на България по куп начини. И така с наближаването на срока за окончателно инвестиционно решение, всички тези неща трябва да бъдат изчистени. А всъщност там бързането от руската страна, тъй като ако е след нова година, трябва да влезе изискването този, който оперира подава газа, да не оперира с канала, с тръбите. Това е малко дискусионно, дали срока на започване на строителство би повлияло по такъв дали се тълкува решителен като заварено начин. Положение. Да, това е... Но така или иначе, Газпром винаги са настоявали този газопровод да остане извън правилата за свободен пазар, което пък от Европейската комисия винаги са казвали, че няма как да стане. И затова мисля, че всички са приели, и Газпром включително, че ще бъдат прилагани правилата да има достъп до този газопровод и на трети страни. А това е единственото нещо, което за нас носи стратегическа полза от този проект, да може той да бъде използван за доставки от всеки търговец газ. Сърдит ли си на Бойко Борисов? Е, не. Няма как. Няма място за такива сърдит, чувства. Сърдит, да. Аз го слагам, разбира се, в някакви кавички, но ти като министър си имал определени амбиции, да кажем, да свършиш някакви неща в рамките на мандата, които сега няма да можеш. Е, това точка, не мога да го отрека наистина. Но все пак съм на 42 години, съм бил от тях министър 2 години и 8 месеца, т.е. около 7% от живота си, което, съгласи се, не е чак нещо, което те дефинира за винаги. Но иначе качествено се боя, че ще има тежест на много повече от 7%. Прав си, че нещата, които съм започнал с екипа си, искам да ги видя довършени. С някои от тях, за щастие, това се случва, защото с Делян Добрев работехме все пак заедно. В икономическата област почти всички теми, които сме започнали заедно, се продължават. Тук е и технологичния парк, и обединяването на органите по конкурентоспособност, за да се ускори дейността. Да, ма няма ти да режеш лентите, образно казано. Няма, така. И евтините кредити, и енергийната ефективност, т.е. това, което миналата година бяхме заложили като план за тази, да се усвоят около 800 милиона евро, смятам, че ще бъде осъществено. Малко повече трябва, според мен, да се акцентира върху облекчаването на бизнес средата, защото това за мен беше другия голям приоритет в икономиката. В момента в България има тотален срив на предприемаческия дух и това е най-големия проблем. Защо? Икономически в България. Да. По редица причини ще ви кажа една. Тя е само една и после заедно можем да говорим през цялото време само по този въпрос. Но обстановката на несигурност се усложнява от факта, че в България има високи лихви по депозити и високи лихви по кредити. Ако ти си един дребен предприемач и трябва да решиш какво да правиш с парите си, дали да рискуваш, да наемеш хора, да се занимаваш с всички държавни служби, които ти правят живота труден, нали? Или да ги сложиш на депозит, отговорът е, мисля, че е доста очевиден. За щастие, в последната година има подобрение в това отношение, защото и по депозитите, и по кредитите лихвите намаляват, макар и все още да са сравнително високи. И другото нещо наистина е намаляването на административната тежест. Там в Министерството има план, по който се работи от началото на мандата. От 130 мерки до март месец бяха изпълнени 90. Така че в тази насока трябва да продължат усилията. Катар повод ли беше или причина? Вчера спорихме за това.
са в екипа. Дали всъщност е бил някакъв сценарий по-рано задвижен или просто... Или импулс, да, достатъчно импулс. Силен, че не знам, да те изхвърли от... дали е сценарий или, или импулс, но определено, определено е повод. Причините са в много измерения и много по-дълбоки, естествено. Ама какви са причините при положение, че вие казвате Делян Добрев продължи това, онова, заедно сме работили екипа икономическия? Аз казвам за, за хубавите неща и се надявам, че, че те ще надделеят. Добре, ти наясно ли си защо не си министър вече? Ами до голяма степен да, но това предпочитам да си, да си остане за мен като, като заключение. Но пък много често така се появяват нюанси, които ме карат да се съмнявам в, в предишните си заключения. Така че рисковано е да се, да се изрече на глас каква е причината, но, но определено е ясно, че не е заради, заради бизнес форума или заради Катар или за нещо свързано с, с това. Някакви контакти поддържаш ли с хората от ГЕРБ след това? Някой търсил ли те премиер, вице-премиер и, и, нали, и, и двамата вице-премиери визирам? Нали, единия, който ти поиска оставката, другия, който беше ресорен вице-премиер. Истината е, че въпреки, че не бях и не съм член на ГЕРБ, сред колегите си от ГЕРБ и в парламентарната група и в кабинета намерих много приятели или, или сходни души, въобще хора, с които ми беше приятно и с които работех добре. С тези хора останах в контакт. Въпросът за бъдещите творчески планове, като мине едната година, период, в който не можете да се занимавате с бизнес ресора, в който бяхте министър? Ами, аз в момента участвам в, в проекти, които и сега не противоречат на закона за конфликт на интереси и смятам, че могат да са малкият принос за това нещата в България да се променят в правилната посока. Ще кажа едно в обществената област и едно в бизнеса. В обществената това е един нов think tank институт за развитие и политика, а в бизнеса това е един проект, който според мен има потенциала да бъде, например, следващия Facebook, но се прави от българи и има отношение именно към предприемачеството и към бизнеса. Това е една интернет платформа за отворени иновации. Това е нещо, по което група българи работят от няколко години и аз им помагам едва напоследък, но това общо взето е, е, е място, където можеш да, да сложиш груба идея, да кажеш от, какви, от каква експертиза имаш нужда, за да бъде тя развита и комерциализирана. И да получиш подкрепа. Да се състави онлайн екип, след това компания да купи този продукт или услуга. Има регистрирани компании, които плащат за това и частни лица, които не плащат, но работят. Говориш ли и... се, че ще ходиш при Меглена Кунева, в партията на Меглена Кунева? Това има ли нещо вярно? Смяташ ли да ходиш? Изобщо имаш ли политически амбиции? Говори се какво ли не, а и с мен разговарят много хора и аз разговарям с тях, което е чудесно, ще продължа да го правя и в бъдеще. Не съм в политиката, обаче. Не съм в партийно строителство, в, сега. В политически схеми. Това сега ли е? Или... Е, винаги говорим само за сега. Да. По същия начин и ти, ако те питам. Нали? Е, сигурно... Да, но човек има някакъв хоризонт. Нали, яд ме е, че излязах от това правителство, ще вляза, може да искаш да станеш член на ГЕРБ и да превземеш ГЕРБ отвътре. Е, това вече това, ако почнем да мислим по този начин, се връщаме от в времената на Тодор Живков, когато спомняте си, че тогава комунистите се оправдаваха. Аз исках да променя нещата отвътре, затова така се издигнах. Мисля, че тези времена са отминали. Но, но за икономиката, пак защото е важно да се, да се каже, това, което трябва да направим в България, за да станем по-богати и да живеем по-добре, е да променим структурата на икономиката. И често хората не разбират и казват, защо винаги говорите за производителност,
чистача в Германия да не би да чисти повече. 20 пъти повече от чистача в България, че получава такава заплата. Чистача в Германия просто се наслаждава на общото ниво. Да, в Германия, част от което една е друга структура. Не движи бизнеса на Германия. Да, и тези локомотиви, които ще направят България да заприлича на Германия, са именно иновативни производства с високо ниво на добавена стойност. И като министър се опитвах да насоча на всички мерки за подкрепа на, на държавата на там. Добре. И това беше политическо изказване. Косвено отговори на предишния ми въпрос. Вие сега всичко го обръщате на политика. Добре. Повядай да представиш книгата. Благодарим ти за това, че беше наш гост. Следващия... първо да кажа, че нали, тая седмица книгата е на Цветан Тодоров «Страхът от варварите», за всички, които ни харесат Facebook страницата, като кажа за следващия Facebook. Ние още лежиме на настоящия. Следващия ни събеседник е пак от тези случаи отцата, Даниел Вълчев. Това беше цитат, нали така? Това беше цитат за училцата. Благодаря още веднъж, че беше наш гост. Благодаря.